Европейският главен прокурор Лаура Кьовиши ще направи изявление пред българските медии с обобщените резултати от проведените срещи в двудневната й визита в България. Продължава делото за жестоката катастрофа, при която загина Милен Цветков. Подробностите на живо. Лидерите на 7-те най-големи икономики в света ще дарят 1 милион дози от ваксини срещу COVID-19 на бедни държави до 2023 година. Това се очаква да бъде обявено днес. По света и у нас на обяд започва Добър ден. Европейският главен прокурор Лаура Кьовеши ще направи изявление пред българските медии от Дома на Европа в София. Нека да видим. Може да бъде от полза за българските граждани. За да сме сигурни, че в нашата европейска държава има върховенство на закона. Факта, че европейския главен прокурор е в София само 10 дни след официалното започване на работа на офиса, показва значението, което се отдава на бързината и качеството на реформите в България. Госпожо европейски главен прокурор, имате думата. Здравейте, добре дошли и благодарим много, че сте тук днес. Искам да започна като благодаря на представителство на Европейската комисия в София за това, че са домакин на тази пресконференция. Ще започна с кратко изявление, след което ще дам думата на аудиторията и надявам се да отговоря на всичките ви въпроси. Дами и господа, Европейската прокуратура започна работа на 1 юни. От тази дата насам националните власти започнаха трансфера на всички текущи разследвания, които вече спадат в обхвата на компетенциите на Европейската прокуратура. Трябва да решим дали да ги продължим в нашата Европейска прокуратура или пък да ги върнем към националните власти. Освен това, започнахме да получаваме сигнали или жалби от частни страни, от граждани, от неправителствени организации, от компании, от цяла Европа. Всички тези сигнали и жалби ще бъдат анализирани и ако е налице достатъчно информация, ще проведем разследване. Когато казвам ние ще проведем разследване, имам предвид европейските делегирани прокурори, които работят в Европейската прокуратура, но са установени във всяка от държавите членки. Днес съм в София, за да се срещна с четиримата делегирани прокурори, които в момента работят в делегираната прокурорска служба в София, за да видя дали те имат нужда от подкрепа в своята дейност и работа. Това е част от моите професионални задължения, а именно да надзиравам дейностите на нашите децентрализирани служби във всички участващи в Европейската прокуратура държави членки. Едно от първите предизвикателство, разбира се, е това, че състава на нашата европейска прокурора в прокуратура в службата и в София не е напълно представена. Липсват шестима, които те първо трябва да бъдат назначени. Освен това, към нашата служба в София трябва да бъдат определени съответните разследователи и разследващи служители. Срещнах се с министъра на правосъдието, също така с главния прокурор, а също и с представители на Висшия съдебен съвет. Проведохме открити и конструктивни разговори. Очаквам, че трансфера на всички текущи дела и случаи и разследвания ще бъде ускорен, а също така и скоро изпълнен и завършен. Като
главен европейски прокурор, се радвам да обявя, че следващата сряда ще бъде открита нова процедура по подбор на необходимите служители. Ние изяснихме критериите, които потенциалните кандидати трябва да изпълнят и стигнахме до разбирателство за това какви трябва да са те. Ще разследваме престъпления, които засягат бюджета на Европейския съюз, включително различни измами, трансгранични ДДС измами, злоупотреби с финансови средства на Европейския съюз, пране на пари и организирана престъпност. Прекъсваме изявлението на Лаура Кьовеши, но вие можете да го гледате на нашия сайт bnt-news.bg. Репортерът ни Тихомир Игнатов е на място. По-късно в емисията ще го включим с обобщение на всичко, което тя каза. Изявлението ѝ е белязано от пореден протест с искане за оставка на главния прокурор Иван Гешев. Демонстрантите се събраха пред Дома на Европа и блокираха движението по Раковски. Протестиращите скандират в подкреп на Кьовеши. Продължава акцията по търсенето на отломките и черната кутия, отпаднали в Черно море изтребител МиГ-29. Още вчера беше потвърдено, че пилотът майор Валентин Терзиев е загинал. В момента всички усилия са насочени към изваждане на черната кутия, която ще разкрие причините за инцидента. Какво е установено до момента и какво предстои? Повече по темата ще ни разкаже Невилина Няголова, която е в Шабла. Добър ден! Добър ден. Екипите, които търсят черната кутия на падналия МиГ-29, се надпреварват с времето, защото дълги и престой в морската вода може да унищожи данните в нея. Черната кутия съдържа информация за целия полет, скорост, височина, параметри на двигателите. Има и рекордър, който може да е записал последните думи на пилота. Хипотезите за трагичния инцидент са много, но едва когато се открие черната кутия, със сигурност ще може да се каже какво се е случило. В издирвателната акция участват кораби на военноморските сили, безвъзмездно и с техника са се включили две частни фирми, както и Института по океанология към Българска академия на науките. Те разполагат с техника за оглед на обекти на голяма дълбочина. Очаква се в акцията да се включат и водолази с специално оборудване. Още по темата вижте в репортажа на Петя Иванова. Районът, в който се търсят останки от самолета, е над 20 квадратни мили. Откритите до сега метални предмети не са от изтребителя. За съжаление, това са стари останки, не са от самолета. Но рано тази сутрин бяха открити два нови контакта, малко по-източно от тези първи два, които в момента се обследват. В операцията днес се включват и специалисти от Института по океанология. Очакваме до няколко часа с кораба Номад да бъдат в района и да започнат обследване на района, който им е определен, с специализирани хидроакустически станции, многолъчеви, с страничен обзор, което позволява да се обследва голяма полоса на ширината на дъното. Заради силното морско течение, един от дистанционно управляемите апарати на частната фирма е излязъл от строя. Но той беше ремонтиран. Днес те ще доставят още един апарат, малко по-мощен, така че продължаваме издирването. Трудно е да се определи колко време черната кутия може да остане в морската вода, без да се повредят устройствата с информацията в нея. Всичко зависи от състоянието на самата черна кутия. При сблъсъка на самолета в водата, най-вероятно той се е разпаднал на множество парчета. Вероятността да намерим цели големи парчета е малка. Това по-скоро биха били тежките части на самолета, двигателите може би, но там е и нашата надежда, тъй като черната кутия на МиГ-29 се намира между двигателите в опашната част. Районът на търсене е изключително голям, а времето е от значение. Затова се търси помощта на частни фирми. Трябва да бъдат обследвани целите райони, да бъде направено картографиране на всичките обекти, които са открити, а в последствие всеки един от тях трябва да бъде детайлно обследван с подводен апарат. Следващият етап в операцията е изваждането на намерените в морето останки от самолета. Дълбочината в района е близо 70 метра и за целта е необходима помощта на водолази, които разполагат с оборудване за хелево кислородни смеси. Военноморските сили на този етап няма такава апаратура, това налага и съдействието на специализирани в тази дейност частни фирми.
В събота се очаква да приключи огледа на районите, за които се предполага, че има останки на падналия МиГ-29, но всъщност продължителността на операцията ще зависи изцяло от метеорологичните условия. Разбрахме. Благодаря ти за включването. Общинският съвет на Асеновград ще гласува отпускането на финансова помощ на семейството на загиналия пилот Валентин Терзиев. Това съобщи кметът Христо Грудев, който днес ще внесе предложението. В града решават и дали ще бъде обявен ден на траур. Подробностите сега от репортера ни Димитър Димитров. Здравейте от Асеновград. За решението да бъде отпусната финансова помощ на семейството на майор Терзиев беше съобщено преди минути. Все още няма яснота какъв ще бъде размера на тази подкрепа. Ясно е обаче, че на редовно заседание на Общинския съвет следващата седмица в сряда това предложение ще бъде гласувано. Ето какво каза пред нашата камера буквално преди минути и кмета на града доктор Христо Грудев. Това ще реши Общинския съвет. Наше предложението на администрацията, Общинския съвет обсъжда и решава за сумата. Потресени, съкрушени и съпричастни са хората тук в Асеновград към голямата трагедия. Чуйте какво казаха те, след като успяхме днес да се срещнем с тях. Много свестни хора, много хубави хора. Да. Съдба. Нищо не са намерили още. Нищо лошо не мога да кажа. Много добро дете. Жалко за него. Голяма трагедия. За семейството и за тук, за квартала, за целия Асеновград. Всички сме потресени. Много внимателен, много хубав човек. Но жалко, че си отиде така нелепо. Хората тук не могат да си обяснят причините, поради които се е стигнало до инцидента, но очакват разследването да разкрие абсолютно всички детайли около катастрофата. Благодаря и на теб за включването. На страницата на Американското посолство беше публикуван пост, в който се изказват съболезнования на семейството на загиналия пилот Валентин Терзиев. В него пише: с голяма тъга ние от посолството научихме за смъртта на майор Терзиев по време на военно-въздушното учение на 9 юни. Присъединяваме се към всички българи, опечалени от тази загуба, и изказваме своите дълбоки съболезнования на семейството му, приятелите и всички, които гордо служиха с него в българските въоръжени сили. Продължаваме с още една тежка тема, защото делото за катастрофата, при която загина Милен Цветков, съдът днес разглежда комплексна петорна техническа и медицинска експертизи, която ще покаже начина на настъпване на катастрофата и връзката, довели до смъртта на журналиста. Делото следи Иво Никодимов. Здравей, Иво, стана ли ясно каква е връзката? Добър ден. Това, което се е случило според експертизите, че колата на Милен Цветков е ударена от автомобила, управляван от Кристиян Николов, със скорост 98 км в час. Тъй като автомобилът, който е управлявал подсъдимия, е с по-голяма площ и с доста по-голяма маса, се е получила много голяма кинетична енергия, от която колата на Милен Цветков отфръква буквално в центъра на кръстовището, а тялото на Милен Цветков, забележете, се е притиснало силно между шофьорската седалка и волана. От това настъпва първоначално частично, а в последствие и пълно разкъсване на аортата около сърцето на журналиста. Започва кръвоизлив, който буквално за няколко минути притиска сърцето и спира неговата дейност. Заключението на медиците е, че при тези травми, които са нанесени, смъртта е била абсолютно неизбежна и няма общо с навременната или ненавременна, правилна или неправилна първа медицинска помощ, която пристигналия на място екип е успял да окаже на журналиста. В началото на съдебното заседание адвокат Лъчезар Любомир Таков се опита да
протестира срещу вчерашното приемането на вчерашната експертиза, която пък доказва употребата и влиянието на наркотици върху поведението на подсъдимия. Адвокат Таков се опита да успори, че направилите експертизата имат необходимата квалификация, за да кажат дали той е бил под влияние на наркотици и дали те по някакъв начин са оказали така влияние върху неговото поведение. Така или иначе, това искане съда не допусна, така че експертизата остава приета с всички заключения и показания, дадени от експертите в съдебна зала. След като бъдат разгледани тези експертизи, страните ще имат право да поставят свои допълнителни искания. Ако съда ги приеме, делото ще продължи в следващи заседания. Ако съда ги отхвърли, тогава ще се насочат заседания за пледуарии. Може да се каже, че делото вече започва да наближава своята финална права. Благодаря ти и на теб за включването. Следват международни новини. Страните от G7 ще дарят 1 милион дози от ваксини срещу COVID-19 на бедни държави до 2023 година. Това се очаква да обявят днес лидерите на 7-те най-големи икономики в света. Срещата на върха започва след обед във Великобритания в графство Корнуол. Американският президент Байдън обяви, че страната му ще купи 500 милиона от ваксината на Pfizer и ще ги дари на 92 държави. Без традиционните прегръдки, с ограничен антураж, с маски и с спазване на дистанция, лидерите на 7-те големи икономики се срещат за първи път на живо от близо 2 години. Липсват и огромните маси от протестиращи, които винаги съпровождаха форума. COVID-19 и овладяването на пандемията ще е от доминиращите теми. Джо Байдън вече обяви как Съединените щати влизат в битката с вируса. Америка ще бъде арсенала от ваксини в глобалната битка срещу COVID-19, точно както Америка беше арсенал от демокрация по време на Втората световна война. 200 милиона от дозите, които Съединените щати ще купят, ще бъдат разпределени до края на годината, а останалите през първата половина на 2022. Великобритания ще се включи в даренията на ваксини с 100 милиона дози. Байдън определи първия ден от визитата си в Великобритания като страхотен. А Борис Джонсън нарече преговорите с американския президент глътка свеж въздух. Темата за Северна Ирландия била от основните, която са обсъдили двамата лидери. Британският премиер увери, че е оптимист за мирния процес в Северна Ирландия. Америка, Съединените щати, Великобритания и Европейския съюз има едно нещо, което ние абсолютно искаме да направим, а именно да поддържаме споразумението от Разпети петък и да поддържаме баланса в мирния процес. Друго глобално предизвикателство, което ще обсъждат лидерите от G7, е овладяването на климатичните изменения. Учените вече предупреждават, че 2021 се очертава да бъде година с много температурни аномалии и природни катаклизми. Мъжът, който зашлеви френския президент във вторник, беше осъден на 18 месеца затвор, 14 от които условно. 28-годишният мъж няма криминално досие. Пред съда той заяви, че действието му не е било планирано, а импулсивно. Мъжът обясни, че бил много гневен от западането на Франция. По време на процеса стана ясно, че нападателят изповядва десни и крайно десни политически възгледи, но не членува в партия. Според френските закони, насилие срещу високопоставени личности се наказва с 3 години затвор и глоба от 44 000 евро. В Мраморно море започна мащабна операция за почистване на водите от слузестия слой, който от дни се разпростира с голяма бързина. Над 1000 души са се включили в отстраняването на опасната сивкава маса, която се образува в резултат от цъфтежа на водорасли, ускорен от замърсяването. Най-засегната е районът около Истанбул. Слузестият слой вече се простира във водите на няколко окръга. Еколози предупреждават, че флората и фауната в Мраморно море са застрашени. В момента се намираме в спад на разпространението на коронавируса, но не е ясно до кога ще се задържи това ниво. Притеснява ни какво ще се случи с COVID-19 на есен. Така коментира последните данни за разпространението на коронавируса държавният главен инспектор пред БНТ. По думите му, следващите 2-3 месеца ще бъде спокойно, освен ако не възникне нов опасен щам на коронавируса, като индийския. На ден се поставят между 20 и 25 хиляди ваксини. Това обаче е далеч по-малко от необходимостта
необходимото, подчерта доцент Кунчев. Той каза, че експертите не могат да си обяснят причината за нежеланието на хората да се ваксинират, при положение, че има свободен достъп и до 4-те ваксини, закупени от България. Трябва да сме добре подготвени за есента, а това означава ваксинирани между 70 и 75% от българите, подчерта доцент Кунчев. При нас, може би, тия дни ще достигне 15% покриваемост. В Румъния е 30%. Да не говорим за страни като Израел, който за да стигне бързо до 80%, защото ги достигна, плати 5 пъти по-висока цена за ваксината, само и само да осигури обществото си. И толкова повече ме яте, ме боли, когато ние сме осигурили ваксините, осигурили сме достъпа и хората се колебаят. Може да направим експеримент, някой от вашия екип да тръгне с мене, ако до 15 минути не получи имунизация, се фърлям оставката. Северното платно на булевард Тодор Каблешков от улица Костенски водопад до булевард България се отваря за движение от утре сутрин. То беше затворено до сега заради ремонт, който включва изграждане на нова пътна настилка, велоалея, ново улично осветление и бус-лента. За ремонт обаче се затваря кръстовището на булевард Тодор Каблешков от улица Луи Айер до улица Делян Белишки. Специален бус ще замества автобус 65, така че хората в района да имат транспорт за придвижване. Тази организация ще продължи около месец. В момента работим усилено за приключване на отчуждителните процедури, за да можем следващата година да продължим с участъка от Луи Айер към Черни връх, пробива, и в същото време работим и за Филип Кутев, който пък е продължението до Симеоновско шосе. Така че целта е от булевард България до Симеоновско шосе, изцяло нов булевард с велоалеи, тротуари, с резервирано трасе за трамвай. След приключване изграждането на целия булевард ще се изградат и трамвайните линии, за да може да пуснем и трамвай, който да върви по обиколния път. Бутафорна камера пази Алфатар от пътни инциденти. Изработена от местни жители с подръчни материали. Поставена на едно от най-натоварените кръстовища и откакто е там, в града е станала само една катастрофа. Мариан Станев и приятелите му решили да се включат по оригинален начин срещу войната по пътищата. За да намалят катастрофите в района, за 10 минути сглобили камера от кашон, поставили го върху статив, а за обектив използвали кенче бира, за да отразява светлината. Резултатът бил светкавичен. При самия вид на камерата хората шашкат се, биват малко по-съобразителни. Като цяло се спазва скоростта, ограниченията. За по-голям ефект всяка седмица местят бутафорната камера на различно място. Отдалеч погледната камерата не мога да я разпознаеш дали е истинската на кат или нашото кашонче. От пътната полиция в Силистра се въздържаха от коментар дали е законно поставянето на самоделна камера на пътя, но местните хора искат повече такива изобретения, нищо, че не са истински. То се вижда, че има ефект от цялата работа, като я видят, намалят скоростта. Повечето, нали, подхождат с насмешка, виждат, че е шега, но първоначалната реакция на всеки е, нали, да си спази ограничението, да намали скоростта, което ние това целим. Затова младежите обмислят да монтират още такива камери в Силистра, където от началото на годината са станали над 100 катастрофи. Туалетът на първата дама на Съединените щати, с който беше на срещата с британското премиерско семейство, предизвика бурни коментари в медиите. Типично в стила на Джил Байден, и този път дрехите й носят послание. На първото официално събиране в Белия дом тя носеше рокля, на която бяха бродирани цветята, символи на всички щати. Ето какво обясни за надписа «Обич» на гърба на сакото си съпругата на американския президент. Носим любов от Америка. Това е глобална конференция и ние се опитваме да призовем за единство по целия свят. Това е много важно в този момент. Хората от всички държави да имат усещането за единство, усещане за надежда след една година на пандемия. Това е финалът на емисията. Отново ще бъдем заедно в 18 часа. Останете с БНТ.